Banu, haydi Burcu. Hoş çapkalım. Hoş da çapkalım hadi Yasu. Nazat kolu. Banu ne? Pas. Banu ne net tane olmuş? Deniz, Küveka, Deniz, Küveka. Selam ben de. Hoş çapkalım. Pare como, poco, pare. Pare, tienes toque, pare. Trae el cole. Pasa el chapéu. Trae el cole, todo el chapéu. Trae el cole. Trae el cole. Trae el cole. Gogo gidiyor. Gogo. Ma ya su. Samo atada kada zbarno. Jel'i kog mi sada? Daj Kristijane, daj Kristijane! Bravo! Kaçı be! Bak, pasa go go! Açı. Güzel, hadi konsantrasyon vermeye. Лез там вътре сега! Лез!
Влизайте там. Колко, влизайте навътре. Гогич, бъде пълен. Влизай, не бързай! Влизай навътре, Ваню! Ваню, влизай! Влизай! А, влизай! Ачо! Добре, Бог, искай Ваню в центъра! Човекът тръгва зад гърба. Имаш отзаде, бе, Конко, не е само напред. Чапкъв, говори! Коле, гледай за салата. Ваня също. Конко, като не можеш да напред, имаш Чапкъв отзаде. Ангеле! Имаш чапкъл в удара. Бре, Понкото, имаш вратаря. Отваряй. Бре. Топка, Петре. Я иди, не оставай тя. Бре, Евко. Дай Бога ти си. Само пак чапкъл бяга. Влиза навътре, бъдете. Велизаре, миляв крак имаш. Заре, имаш ляв крак, хвърляй вътре в наказател. Десета. Добре,
Ače, Ače! Ačo, излез! Да, Ačo, излез по-напред! Още, ба, Ače, Ače, още! Добре, Коля, добре беше. Ачи! Още, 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 10 крачки напред. Да не пада! Бого, човека ти тръгва тук. Ача, вратата гледа. Пламене, пламене! Айде да я вземем, Ваньо. Коле, искай, Коле! Добре! Коле, тръгай! Добре, айде влизаре! Дай, дай, Ваньо! Чопкъл ви имаш! Отваре! Отваре иска в центъра! Добре! Тръгвай, Коля! Гога, тръгвай! Влизай, влизай, Ваня! Той те среща! Ари, Петре, пак! Удар! Дай, Ваня! Добре, Ваня! Коля, гледай тия тази засада! Коля! Айде, измаше Гого! Пламене, тръгай! Пламене, Ачо! Ползваме, вътре! Тия, бе, мой ключе! Тия, Пламене! Айде, връщай ти, бе! Мартине! Ване, Елизар! Колю! Ачо, мусия! Петре! Айде, сай, човек! Пома пред! Тръгвай, Елизар, иска! Имаш полко! Бойно! Тръгвай навътре, Влизаре! Ентре за кърба! Дай, Денис! Ванко! Погледи си, бе, моят тупче!